Наш кой ми е най-странното, като ме догонят, примерно аз съм с Анчука. Ама чакайте, само искам да идентирам. Аз съм се прибрала примерно в 4-5 часа. Нали, от участие, като ти раджийките, знаеш, Варна, Кулата. Примерно, нали, знаеш как са ни участията. И да кажем, съм на 3 дена участие и съм се прибрала и вече съм станала към 12 часа, защото повече не мога да спиш. Нали, малкия крещи и дете гледачката, примерно, си тръгва. И аз съм с едно кукуриго. Сенките са ми до етока. Из количката. Отивам до фантастико, защото трябва да се взима нещо, нали? Да пазарам и някой ти каже, може ли една снимка? А, ужасна правда. И после, нали, имат такива, нарочно ги качват. И, нали, здравей, кажи, да, пък как ще качи, гледай, каква е, нали, как изглежда грозно. Ужас. Кажи, извинявай, душица, бях с нощи на участие. А пък като аз примерно казвам, о, не, не мога, много бързам с детето. И аз не казвам, в момента не съм много за снимки, не че съм гримир. Не, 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 много си хубава, много да, си да, добре. Да, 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 да. Чудесно си, много десатка. А във Фейсбука ми пишат, примерно, вчера те видях, толкова обикновено, нали, изглеждаш, толкова свясно, момиченце, пък какви неща гадни пишат за тебе, викам се на къла хората, като не знаят нищо, виж. Като не те виждат вижда. Външния вид лъже. Да. И като те гледат само по снимките. Нали, така кифлинските му физиономии си викат, тая, братче. Само се ама чекне. Ама ние това трябва да правим. И най-странното е, аз отбелязвам, че съм някъде на работа. Пише примерно, нали, плакатите, цялата реклама, че аз съм там на участие. Отбелязвам се, нали, в заведението, в което съм на участие, те пишат, тапа, не се спря. Да. Разбираш ли? В смисъл, те си мислят, че аз тя се забавлявам там. То не, че не се забавляваш, нали, тя работата ти носи страхотно удоволствие, нали, се качваш на сцената и забравяш всичко. Обаче, нали, такива ни злобни нападки с някаква цел, нали, дай да я очерним. Да те обидят. Да, то по принцип не това само можем да правим, да обиждаме другите, което е много грозно. Аз пък като не познавам някой, то и аз си дрънкам такова, обаче като не познавам някой, не мога да си кажа мнение. Не го познавам този човек, какво да кажа за него?